Здравейте, уважаеми приятели! На 27 май 2024 година в град Русе в конферентната зала на хотел Дунав се проведе среща на Николай Малинов с обществеността на Русе. Николай Малинов, както знаете, е генерален секретар на Международното русофилско движение и почетен председател на Политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството. Той е и водач на листите на коалиция Неутрална България в град Бургас, Втори Рик и 25-ти МИР в град София. Срещата бе организирана от русенското ръководство на Политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството с предводител Иво Стоянов, който е и водач на листата на коалицията в град Русе. Няколко въпроса към другаря Малинов. Другаря Малинов, как оценявате поведението на русенската общественост, с която вие проведохте тази изключително интересна среща? Самия факт, че срещата закрихме след 3 часа и половина дискусия, водещия предпочете повече да не продължаваме, защото стана доста късно. 6:30 започна срещата. Залата беше пълна. Това показва един голям интерес на обществеността към тази среща. Какво да кажа за впечатления? Впечатленията, 14 човека са в листата в Русе с най-различни професионални свои ориентации, разбирания и специализация. Голяма листа и съответно темите, които основно говореха и се обсъждаха. Едната е темата за войната и за мира, която в момента е традиционна, и за неучастието, за смисъла на термина Неутрална България, който трябваше да бъде за кой ли път разтълкуван и военно-технически, и геостратегически, и факта, че сме воювали и сме другарували и с изтока, и с запада, и че успеха на България е да може да се отвори и към изтока, и към запада. И ясно и категорично прозвуча мисълта, всеки, който желае да воюва, като е войнолюбец, да заповяда да воюва от която иска страна на фронта, но да не закача България, да не закача българските граждани и нашата територия. Втория въпрос, освен мира и войната, на който може да се обърне внимание, това казах, голямата зала и голямата листа и така голямия интерес на самите русенци към политиката и нейната възможност тя да решава конкретни въпроси в Русия. В този смисъл ние начертахме определени и конкретни културни, организационни, идейни действия и мероприятия в Русе, развитие на това, което имаме на последните избори. Има така 400-500 гласа, които са демонстрирани на изборите. Твърди се от нашето ръководство, че има 890 гласа, които са обявени за невалидни. Съответно, работа в този план и с медиите, и с избирателите, и с секциите, и с самата технология на изборите като такава, за да бъде по-убедително и по-забележимо нашето участие. И третия акцент, който бих извел, разбира се, това е нашето неучастие в евроизборите. Така впечатлява и получава много сериозна подкрепа и разбиране на хората, които са против НАТО и доста евроскептично настроени от гледна точка на това дали Европа може да се справи с тази тежка ситуация, в която се постави сама. Говоря и за емигрантската вълна, и за противопоставянето с Русия, която в общи линии може да се окаже пагубна за геополитическото влияние в съвременния многополюсен, все по-така установяващ се като многополюсен свят. Това са трите основни акцента. Организационно чисто насочен към Русе, темата за мира и за войната, която на бреговете на Дунав е особено актуална, и третия въпрос за нашето неучастие в евроизборите. Много интересни въпроси прозвучаха в хода на дискусията. Бихте ли откроили някои от по-така важните, на които искате да акцентирате? Аз току-що го направих, Валя. Добре, благодарим. Втория въпрос го отказваше